Ако търсите разтоварване чрез спорт и обичате активния туризъм, Западни Родопи са вашето място за почивка. Изживейте своето приключение в земите на Орфей. Почувствайте вълността на планината. Катерене, проникване в пещери, конна езда, планинско колоездене, трекинг, офроуд. Регионът предоставя отлични възможности за активен спорт и настаняване за всеки вкус и всеки джоб. Красивата природа ще ви остави без дъх. Вековни гори, ждрела, пещери, буйни реки, минерални извори, язовири, тучни поляни с цветя и билки. Западните Родопи са отлично място за почивка, както за приятелски компании, така и за семейства с деца. Елате в Западни Родопи. Заредете се с енергия в земите на Орфей.